Зой. Да пееш, демек. Каже ли на някой Зой, значи трябва да излезе и да прави това, което може. Да свири или да пее независимо. Колко време всъщност ти бе част от Кукубенд? 7 години. Най-добрата организация, която може да съществува, най-добрият екип. Буквално те са машини. Това, което е направил Слави, не знам кой ще го направи следващите години. Слави е много добър човек. Просто е взел тежки решения. И всеки, който взима тежки решения, плаща цената за това. Ние не искахме да се тръгваме от групата. Много важно, искам да подчертая. Не искахме да се тръгваме от бенда. Но не желаехме повече да бъдем част от телевизията. Това ми е чакрата. Е много готино и се забавлявам много. Исках да кажа таурата, ме питат за чакрата. Заспали, но с много силен инстинкт. Българите сме с изключително силен инстинкт за самосъхранение. Много шарлатани се опитват да се домогнат до подкаста, за да си правят реклама. Много хора, които правят и развалят магии за пари, за ужасно много пари. Не вярвам, аз знам, че има магии. Работят върху хора, които са с много ниска вибрация, хора, които буквално поемат от тези магии. Ако човек има самосъзнанието и може да се защитава буквално енергийно, никоя магия не може да го стигне. И не ви трябват ходжи да ги развалят, не им трябват на хората някакви, не знам какви ритуали, за да се случва това. Но още не слизат нашите близки. Идват само такива, които не са преминали, защото те буквално се циркулират тук и такива негативни нисши влияния, демонични, всякакви. Те идват нощем. Когато си говорят с хора, до теб има един сега в момента, идват, представят си, има един, който буквално си държи ръката на рамото ти. Не знам дали го усещаш. Имам някакво усещане, да. Кое рамо? Лявото. Там е единия, другия е вдясно, другия е светлия, тук той е малко по-тъмно. Ако хората си отворят третото око, ще могат да виждат много неща. Много искам хората да си отворят очите. Здравейте, вие гледате Найкаст, а днес на гости ми е невероятната Невена Цонева. Здравей, Невена, как си? Здравей, чудесно, благодаря. Заредена. Радвам се, че ме поканихте. Благодаря за което. Ние също ти благодарим, че при нашата покана. С теб се виждаме няколко дни преди началото на твоето турне. Как върви организацията? Усилено, усърдно, кипят репетиции, кипи живот, въобще всякаква организационна дейност около това. Много сме заредени всички, както вече го казах няколко пъти. Много сме удохотворени. Това е ново начало за мен, нова страница. Буквално за първи път заставам зад себе си, със себе си в музикален план. За първи път няма някой зад мен. Нямам шапка, така да го кажем. Нямам продуценти. Сами сме. И това е наистина вълнуващо и леко респектиращо. И колкото и да предусещам някакви неща, докато не ми се случи, няма как да се успокоя. Връщам те много в началото на твоята кариера. Участвай в Music Idol. Пак стартира сама. Стартирах сама, но просто се явих на кастинг сама. Оттам нататък подписваш договор за формат, който те задължава да правиш ред неща. Не, че съм ги правила по задължение, за мен беше най-красивото изживяване в живота ми. Защото тогава буквално грозното пате стана лебед, нали, най-просто да го кажа. Тоест нещо, което никога не съм предполагала, че ще се случи. За мен стана, аз победих. Комплексираното момиче без никакво самочувствие стана първо в най-гледания формат изобщо, който някога е съществувал. Той всъщност беше първи тогава от такова ниво. И после вече договор за формата, договор награда, договор с продуценти. После съдилища, глупости. Съдилища? Ти не знаеш ли? Дълга история. 4 години, 4 съдебни дела. Слава Богу, спечелих, но тотален рестарт от върха, тотално на дъното. После, докато се започна да се изправям, пък, понеже една моя друга мечта исках да се сбъдна и влязох в Кукубенд и отново, нали, с договор, отново питаш, отново искаш разрешение за всичко, което е съвсем нормално, като си в такава голяма организация. Не казвам, че нещо лошо и че се оплаквам, но беше така. И просто дойде момента, в който да се случи това. Това ли бе първия шамар в професионален план за теб? Кое е това? От което? Скандала с Music Idol. Скандал ли? С Саня по-скоро. Шамари много съм имала, но този беше изненадващ. То не, че е шамара ми голям урок, по-скоро. Шамара беше за нея, според мен, защото аз, момиче от никъде, както, да не да влиза в конкретика, но така доста
с епитети съм наричана. Момиче, според техните разбирания, по техните епитети, просто спечели делата. Това е прецедент в България. И не го казвам за да се хваля, а защото ако някой вярва, че може да постигне нещо, всичко е възможно. И не трябва човек да се съмнява, независимо на в какво социално положение си или просто човек трябва да има самочувствие и да вярва. Това е. Затова го казвам с гордост, защото да, изтърпях много време, в което ми се случиха много гадости, но всичко беше за добро. Аз си взех поуките и съм им благодарна за това, което ми се случи, защото много научих благодарение на тези неприятни уроци и вече знам какво да правя и какво да не правя. И така. Сега отново стартираш сама, но с много голям гръб зад себе си, с твоя съпруг. Турнето, бенда. Как дойде идеята за бенд да си направите заедно? Как дойде идеята за самото турне? Идея за група има от много години. Но тя беше невъзможна за изпълняване, тъй като нито аз бях дорасла и озряла за това, нито пък Венко имаше възможност тогава. И аз винаги щях да се питам какво ако не бях влязла в Кукубенд, какво щеше да е и винаги щеше да ми е неприятно. И щях да се питам какво щеше да е. И плюс това ми е било винаги мечта. Тоест, преди да вляза в Кукубенд, още имаше тази идея за... Винаги съм имала мечта да правя концерти. Винаги съм искала да се случи, но просто не беше дошъл момента. Така че това си го знам от самото начало, че ще има бенд. А самия бенд се случи за 1-2 седмици, събраха се хора, наши близки приятели, името дойде така баш бенд уж на закачка, защото в началото бяха само 2 момчета. Венко не беше част от това. Значи ние ги събрахме още като бях в Кукубенд. По принцип в Кукубенд има няколко човека, които също си ходят с отделни групи. Ето, например, Гъмзата си е с Брас групата. Професор Илиев също си има формация. И никой не е спиран. И аз реших да си направя формация от 2 души. Единия клавир, а другия барабани, който е настоящия барабанист на Кукубенд, между другото. Ники Тошев се казва, изключително добро и талантливо момче. Много добър барабанист. Но това беше баш бенд именно защото няма такъв бенд от 2 души. И името си остана като закачка така и тръгна, просто всичко тръгна главоломно, буквално това лято се случиха и репетиции, и песните, които бях направила за толкова години назад, сега ще се реализират на турнето, ще ги чуят хората, те са с етно насоченост, някои с много хард звучение, с етно инструменти, имаме и тромпет вътре. С Александър Първанов, който не е Сашо Роман, просто името е същото. Пак е с тромпет, но не е Сашо Роман. Александър Първанов е едно голямо име в музикалната индустрия, всъщност, много опит. И така, много момчетата страхотни, нали мога да ги изброя, да не пропусна някого. Нашия клавирист първо той е композитор на филмова музика, не е популярно лице, но тепърва ще става. Казва се Любомир Иванов. Много талантлив, много от композициите в концертите са негови. Другият, който е... изкачаме от такъва, вече остаряваме бавно. Нали, Венелин Венков е ясен, барабани, с Александър го казахме, Христо Нечев китара, той е дясната ръка на Цветан Недялков в академията, музикалната академия. Страхотен китарист, страхотен музикант. Предстои да изкараме албум, може би двоен, защото песните са много. Многото работа започва да се отплаща, наистина. Надявам се хората да харесат това, което правим и така. Всичко ти е тръгнало наведнъж. Да, наведнъж, ама то няма за кога. Да. Времето се тече. Колко време всъщност ти бе част от Кукубенд? 7 години. А как стана, че влезе в Кукубенд? Как дойде предложението? Имаше такъв музикален спектакъл, или как точно го наричаха, който беше провеждан в Арена Армеец. Тогава Арена Армеец, сега само зала Армеец. Арена София. Арена София, добре. Аз наобратно винаги, както и да е. Арена София. Слави беше направил такъв спектакъл, който беше в продължение на 3 дни. И
Аз отидох ти да видиш точно на 17-та дата. Моето число е 17. Моето рождено число и любимо число и като го видя някъде, знам, че нещо важно ми предстои. На 17-ти отидох там. Имаше свободно място на 7-ми ред. Първо място. Забележи. И брат ми постоянно ми повтаряше тогава, когато беше с мен: сестра ми, ти трябва да пееш тази песен. Ти много по-хубаво ще изпееш. Казвам неща, които той ми говореше. Аз казах, защо ми се върти, че днеска нещо важно ще стане? Какво се случва? И същата вечер, когато приключва спектакъла, ние тръгваме с Венко. Той си беше още, нали, на сцената. Тоест, да, преди да вляза, точно така. Чак, че се обърках. Да, тръгваме си към 11 и нещо се обажда Слави по телефона на Венко и казва: жена ти може ли да започне работа от понеделник? А то беше събота. Да, мога. И започнах от понеделник с чисто нови песни там, които си вървяха в шоуто и аз трябваше да ги науча. И ги научих и започнахме директно в дълбокото. Просто нямаше почивка, нямаше празно. Там е или можеш да насмогваш, или не си за там. Наистина много сериозна дисциплина, най-добрата организация, която може да съществува, най-добрият екип, буквално те са машини. Уникални, тотални машини и целият екип, и музиканти, и всички. Наистина, просто това, което е направил Слави, не знам кой ще го направи следващите години, честно. Аз не виждам как, но да е жив и здрав. Винаги ще съм благодарна за това, което преживях там и разбрах. Така че добре, че влязох, защото за мен беше важно да го изживея. Кои са най-честите реплики, които си чувал от Слави? Видях, че доста добре го имитираш. А спрямо мен ли? Да. Или принципно? По принцип, какво се чува? Едната е иззой. Да пееш, демек. Каже ли на някого иззой, значи трябва да излезе и да прави това, което може. Да свири или да пее независимо. Другата е: не знаеш колко те обичам. И да, те са легенди просто. И оксиморон. Това е оксиморон. Това е много често използвана дума. И да, и суверена. Това е другата дума. Суверена е много често използвана дума в неговия речник. Как го виждаш като човек? Слави е много добър човек. Просто е взел тежки решения. Нищо повече няма да кажа. И всеки, който взима тежки решения, плаща цената за това. И той го прави умишлено. В смисъл не умишлено, целенасочено по-скоро. Но там няма човек, който да не е добър в тази организация. Но е много хард. Аре така да го кажем. И на мен не винаги ми е понасяло това. Какво ти се е налагало да преглътнеш? Да преглъщам. Аз не съм преглъщала никога нищо. Аз си казвам директно някакви неща. Може да не е на момента, но когато дойде времето, казвам. Била съм откровена и съм била искрена, но ми е било много трудно в началото, когато ме изкарваше така 10 минути преди ефир да пея песен, която съм учила в училище, примерно в 8-ми клас. И от тогава само я знам от обща култура. Но той това го е правил с всички певци в общи линии. Но не знам, той има методики, които явно работят. Според мен стреса за него е важен начин да мотивира хората си. И доста често се работи под стрес. Но пак ставаш машина в интерес на истината. Ставаш... то не е случайно, който излезе от този екип, го гледат по малко по-различен начин. Защо? Защото който е минал оттам, означава, че има много сериозни качества, за да бъде там. Не всеки е бивал одобрен, за да бъде там. Много малко хора могат да стигнат до там изобщо. И по принцип там не можеш да отидеш заради това, че си на някого, а защото трябва да имаш качества. Там шуробаджанащината се проявява след време, когато се умешаш с хората. Нали, той беше забранил връзките в екипите, но при нас това нямаше значение. Но ние винаги сме били открити. Не, първата година и половина не, ама аз тогава не бях в екипа, така че се тая.
Има ли силна интуиция, Слави, според теб? Много. Абсолютна хиена. Няма там много силна интуиция. Той е като барометър за фалшиви хора. Тръгнеш ли да лъжеш, си чао. Просто няма да си там в тая среда и няма да те допуска да говориш, дори да говориш с него. Или ще те мята по върбите, докато се усетиш, но повечето не се усещат. Така на жаргон да го кажа. Талант, работа, какво го направи толкова успешен според теб? Всичко. Но на първо място той има брутална харизма. Човек, когато се роди с такава харизмата е нещо, което се раждаш с нещо, което се раждаш. Това не може да бъде придобито. Това е за повечето хора, които не знаят какво е харизма. Това е когато видиш някой и да не може да си... Не защото е красив или защото нещо много ти харесва, просто може да е най-грозният човек на света, но се залепваш и не можеш да отлепиш поглед. Просто привлича вниманието. Не случайно събра цял стадион с хора. Вие знаете за този прословут концерт, да, на който аз не бях тогава. Всъщност аз не бях част от екипа тогава. Но и много други умения да е. И след толкова много години си казахте край. Защо? Той се махна от групата. Много отдавна. Тоест 5 години вече не е лидер на тази група в смисъла, в който би трябвало да бъде както е било преди. Нали, застава, пее, изнася концерти и така нататък. И много неща се промениха. Спрях композирането на песни. Тоест нещата, които излизаха, не бяха на Кокубент. Бяха на Слави Трифонов и на Евгений. Нали? Хубави песни, но не са на Кокубент. Това много започна да тежи на Венко. Говоря от негово име, защото много пъти е говорил за това. Аз не бях сигурна. В интерес на истината той беше човека, който искаше да си тръгнем от... Ние не искахме да се тръгваме от групата. Много важно. Искам да подчертая. Не искахме да се тръгваме от бенда. Но не желаехме повече да бъдем част от телевизията. Което няма как да бъде. Няма как да се случи. Нали? И това ни беше ясно. И при разговора с него той просто каза, това няма как да се случи. Той се държа съвсем цивилизовано, съвсем спокойно, нормално прие всичко. Разговора мина за около 5 минути. С мен почти не е разговарял. Говоря основно с Венко. Но ние сме семейство. Ние сме до 17 години заедно и е ясно. Единия, ако се тръгне... Другия се тръгва. Имаме дете, ние не сме женени, но на практика това е много по-силно от брака. И така. Трудна ли бе раздялата? Това те да знам раздяла. Да, по принцип, Дълги когато... години си чакала за този момент. Работата е там, че аз приех едно нещо за живота си. Ще започна от преди много години, за да обясня защо не ми беше толкова трудно. Когато бях на 17 години, за първи път тръгнах с сериозно гадже. За първи път. Това не е Венко. Но и тогава, понеже не бях уверена в себе си и много трудно си представях, че аз мога да съществувам без някой да ми помага в този живот. Тоест, срещнах този човек в момент, в който аз подраствах и трябваше да се науча на самостоятелността. Именно тогава, нали, мъжете са грижовни по принцип и аз до сега съм имала наистина все такива грижовни гаджета, най-просто да го кажа. Те се броят буквално на пръстите на ръцете ми, защото аз съм много моногамна съм. Не мога да бъда... Аз се отдавам на връзката си тотално и отдавам всичко от себе си и съм само с един човек. И тогава в един момент нещата се превърнаха в навик. Чувствата изтляха. На 3-та година вече стана много трудно, буквално с страшен зор. Навика надделява над чувствата и събираме се, пръскаме се, събираме се, пръскаме се. И в един момент си казаха, не, край. Аз повече от тук нататък в живота си няма да свиквам с никого.
Защото навика е най-гадното нещо на този свят. Нито ще свиквам с работа, нито ще свиквам с мъж, който независимо колко много може да обичам, когото, с нищо в този живот не трябва да се свиква. Защото страданието след това, което изживяваме всички, е отвратително. Именно заради тези навици. Защото приемаме всичко за даденост и че то е част от живота ни и че няма как да свърши. Не е вярно. Всичко приключва. Това, което не е почнало, не е свършило. И от тогава аз съм приела за себе си, че каквото и да правя, с когото и да бъда, аз ще давам каквото мога, ще се доверявам, нали, ще помагам, ще бъда всеотдайна, но ще знам, че в един момент аз мога да загубя този човек от живота си. За всяко едно нещо е така. Защото всеки умира, никой не знае кога ще е това, дали няма да сме ние, дали няма да е най-близкият ни човек до нас и така нататък. Затова приемаме нещата, че те са такива каквито са. Аз съм приела, че дори това да е моя мечта, аз мога да живея без него. Аз съм си самодостатъчна. Обичам се повече, отколкото това някой да ме кара да се чувствам зависима. От нещо, от каквото и да е. И това много ми помага и до ден днешен. Така късам с всякакви неща, които не са полезни за мен, защото в един момент работата там започна да се превръща в цикъл. Ходиш на работа, като един чиновник. Ходиш, гримират те, коса, отиваш, пееш балет, влизане на балет, пееш излизане на балет и си отиваш. И това е всеки ден. Аз не мога с тази рутина. Не. И се видя, че това ще е така от тук нататък. Да, сега някой ще каже, да, ама те вече са в BTV. Не ти ли липсва това? Чувала съм го това като коментар. Не ми липсва. Аз се чувствам като преродена в момента. Имам нужда от това да най-накрая да разтворя себе си. Имам нужда. И да, жалко е, че там наистина отношенията се късат. Защото който излезе от там, е скъсан. Като отношение. Въпреки, че с повечето от колегите сме в добри отношения. Говоря за бенда, но като цяло нямаш кой знае каква работа там. И така. Което е жалко, защото ние нямаме такова намерение. Като комуна звучи. Това е въпрос на лично решение. Сега Слави така си е преценил, така е решил. Това е неговата организация, неговите условия и правила. Който иска да се съобразява, остава, който не иска е свободен. И той никога не е правил проблем за нищо такова. Наистина, всеки, който си е тръгнал, си е отишъл без проблем. Никой не ни е правил проблем, за разлика, примерно, от предишните ми продуценти, които ми скъсиха ми направо, нервите ми скъсиха. То не беше преследване и гонене, не беше чудо. Както и да е. Но Слави няма такива неща. Съвсем цивилизовано. Всеки се пита, може и те да сте питали, защо той се скри. Защо не се показва в предаването? Не знам. Защо не го води? Нямам представа и според мен никой няма отговори на този въпрос. Той си взема сам решенията и каквито и неща да се случват в организацията, никой не ги знае до момента, в който не се случат. Доколкото знам, когато е бил искрен преди много години, са го предавали и са му крали идеи. И според мен се е барикадирал и се е защитил. Но това е моето мнение. Какво научил там? Със сигурност предаването ти е дало много, но ти е взело много, предполагам. То ми взе, защото аз трябваше да изляза от зоната си на комфорт. Когато човек излиза от зоната си на комфорт, започва да страда, съответно да боледува. Винаги психическият дискомфорт се отразява физически. В някакъв момент. Аз трябваше да мина през това, за да разгърна себе си, да разбера, че мога. Защото аз имах ужасяващ страх да излизам и да пея. Просто е така, защото са ме изкарали, без да съм подготвена. Аз много време се подготвям и на мен ми отнема време да се подготвям, а там нямах това време. И това много ме накара да обръгна и да вярвам повече в това, че мога да го направя. Вярно, вземи голяма част от здравето това нещо, но вече мога да кажа, че съм много по-добре. Случи се в момент, в който разбрах и някои други неща за себе си. Тоест няма нищо случайно. Тоест говоря за това, че съм дете индиго и така нататък. Всичко си върви успоредно и буквално моето събуждане от летаргичен сън съвпадна с нещата, които ми се случваха в шоуто, като за начало, като за добре дошли, айде излизай, пей. И цялото това треперене, и цялата тази сценична треска на мен направо ми
Нервната ми система в един момент беше много изпъната и много страх. Исках постоянно да ме одобрят, исках постоянно да се справя, да оправдая очакванията, исках да съм повече от това, което можех да дам в този момент, защото аз исках много повече от зрелостта, която имах на този етап и прибързах с как да кажа, взех повече дини под една мишница. Но пък не исках да си признавам, че съм слаба. Как? Точно на това нещо се научих. Да мога да казвам, че не мога, че съм слаба в някои моменти, че не мога да се справя, че не всичко е за мен. Това са много сериозни уроци. Определено. А сега силна ли си? Не винаги. Не винаги. Ще давам всичко от себе си, но когато не става, просто дърпам. Стига да мога, като усетя границата, че нещо започва да ми вреди, казвам не. Силно съм за други неща. Как се промени живота ти след напускането ти на Кукубенд? Още е рано да се каже, защото тепърва ми предстои да видя промяната. Сега е само началото. То беше много хубаво в интерес на истината, защото отново ми предстои да повярвам в една друга част от себе си. Това, че мога сама, без някой зад мен. Но тепърва ми предстои да си го докажа. Тъй, че този въпрос, може би, ако се видим някой път, пак ще го обсъждаме. Ще се видим със сигурност. Не мога да не подхвана темата за подкаста. Феноменален успех. Феноменален успех. Поздравление за което. Да. Смяташ, че има успех? Естествено. Ти какво смяташ? Смятам, че ще има успех. Знаеш ли кога? Кога? И то не подкаста. Защото за мен не подкаста е нещото, което ми е за цел да стане успех. На мен целта ми е друга чрез подкаста. И тя е хората. Знаеш ли, гледам телевизия, национални телевизии. И организират програми, които трябва да са на много високо културно ниво, което е супер, разбира се, че така трябва да е. Но ако един човек започне и излезе да говори за тези неща, за които сега ще говорим с тебе, ставаш несериозен за сериозната програма, която организират. Искам да стане така, че в един момент, когато се излезе по телевизия, това да е нещо нормално. Защото има ужасно много хора, които усещат, виждат, предусещат, чуват и ги е срам. Искам този срам да изчезне, а това ще стане, когато хората спрат да бъдат толкова консервативни на тия теми. Всички се интересуват, обаче ги е шубе. И за да изглежда една програма сериозна, тя трябва да има сериозни хора в нея. Тоест трябва да се говори на сериозни теми. Моята цел е, и ще има успех за мен, това, което правя. Подкаста мога да го приключа още утре, ако реша. Но моята цел не е постигната още. Има огромен напредък, но успех ще има тогава, когато се съберат повече хора и започнат да коментират тези теми като нещо, както с тебе си говорим сега, какво стана на турнето, все едно ти какво предусети за утрешния ден. Разбираш ли, ето такива теми? Ами аз предусетих, че еди какво ще се случи. Да, но те го казаха, времето примерно го казаха, че няма да вали. Да, но аз сещам, че ще вали. И да повярваш не на машината, на човека, който има интуицията. Ето това искам да започне да става, защото има страшно много хора. Да, има и много откачалки. Това не трябва да го забравяме. Нали? Но хората, които имат силна интуиция, знаят кои са откачалки. Това искам да постигнем, да стане нормално. И аз се опитвам много време. Знам, ти имаш такава разма. Знам, че си такъв. От тея нашите и вашите, нали как звучи? А какъв съм? Кажи ми. Ти си индигово сливлаво. Това какво ще рече? Здрасти, братче. Значи, между другото, редакторката ти също е индиго. Това означава, виж как си седнал точно на фон индиго отзад. Не знам дали си го забелязал това. Няма нищо случайно. Искаш да ти опиша твоя характер ли? Окей. Това означава, че ти не се съобразяваш с авторитети. За теб авторитета, като фигура, като личност, няма значение. За теб правилата съществуват, но те са някаква проформа, която може да бъде разбита
и променена и на тебе никой не може да ти каже какво да правиш, освен ако не синхронизира с твоята мисия, али най-просто да го кажем, с твоята цел в живота. Означава, че ти имаш едни рога на главата си и няма да спреш, докато не разбиеш тази стена, която си решил, че трябва да бъде разбита. И всеки, който е индиго, бива пускан в различни локални платна, айде така да го кажем. И в такива ареали, където има хора, които не вярват в това. И твоята много добра задача е да ги накараш под някаква форма да видят, че може. Именно заради това много от хората, които са като теб, като мен, се раждат в семейства, които не вярват в това. Ами да, разбира се, няма как да се родиш в семейство, което вярва, защото каква ти е тогава ползата от това раждане, нали? Ти трябва локално и около това нещо като дърво да се разлиства, да се разпределя като клони и да започнеш да даваш, не да ги караш да разбират и да им вменяваш твоята истина, а чрез своя пример, това, което ти правиш, те да виждат, че може. Нищо повече от това. И оттам нататък разбиване на всякакви норми, на всякакви правила, променяне на индиго хората им казват новите лидери. Защото почти няма индиго, което да няма червено в аурата си. Говоря за човек индиго, тъй като червеното е най-лидерският цвят. Но червеното е най-материалният цвят. Но комбинацията индиго с червено прави нещата много интересни. Хем духовни, разбират и усещат и получават факсове, хем няма как да ги контролираш. Тоест, ако те не са съгласни с това, ако те не мислят, че това им е мястото. И така цял живот. Супер! Да. И другите неща вече, подробностите, чакри, макри и така нататък. Любимия ми въпрос е каква ми е чакрата. Е много готино и се забавлявам много. Искат да кажат аурата, но питат за чакрата. Те са 7 и всички знаят. Да. Да. А какви са негативите на децата индиго? Имат ли някакви минуси? Има минуси в това, че когато те се родят в такива съвсем материални семейства, които не вярват в тези неща, най-просто казано, започват да мислят, че те имат проблем, психически проблем, защото не могат да бъдат контролирани. Много деца, особено в щатите, биват подлагани на такива индиго, които са или пък с кристални аури, биват подлагани на много тежки лечения с хапчета, които да потискат лудостта им в общи линии, т.е. интуицията им. И проблема в този случай, нали, това вече нашумя, като индиговите деца и така нататък, вече се знае много за тях, е доста се приема от широката маса хора. Вече има понятие за това нещо, доста повече, но минусите са, че те развиват в един момент самоунищожителна автоагресия. Защото си мислят, че започват наистина да си мислят, че нещо не им е наред. Всички около тях им казват, ти не си добре. Обаче ти вътрешно в себе си знаеш, че има нещо, което те кара да си мислиш, че си прав и те не са прави, въпреки че са повече от тебе. Но когато някои деца не могат да издържат на това и порастват и не могат да се впишат в обществото, са склонни към самоубийства, към саморазрушителност. Но пак да повторя, вече не е чак толкова зле положението, защото разбират. Аз затова за мен е толкова важно, когато мога да кажа на някой каква аура е, да му споделя, когато преценя. Защото има някои, които питат и за мен не заслужават да разбират все още. Не знам, просто има нещо, което ми казва не е сега момента за този човек, ще изтрещи, ако разбере. И говоря в социалните мрежи. Когато разберат, някак си осъзнават, че всичко това е имало смисъл. Имало е защо се чувстват странно, по-специално, по-особени, по-различни. Но това във времето ще се променя. Генома се променя. Нашата физика и нашите знания променят генетиката след нас. Тоест, все повече и повече ще има такива хора. Колкото и да им е неприятно на власт имащите. Няма как. Това е божа работа. Няма как. Обръщат ли се българите повече към духовното според те последните години? Да.
Определено го виждам. Каква е причината според теб? Не знам, има някакво общо израстване, общо пробуждане, особено в България. Особено много хора се прибират в България, което е прекрасно. Нямам търпение да си дойдат всички, за да може да дигнем на крака тая страна. Имаме нужда от млади хора, които са наясно със себе си, които не са подвластни на контрол, на манипулация и всякакви такива неща, които се случват масово и по медии, и в интернет. И това си говорихме сега на идване. Влизам в София и навсякъде пълно с билборди. Този ти казва, яш това. Този ти казва, пий това хапче. Онзи билборд ти казва, купи си билет. Направи това. И ти ставаш като буквално подсъзнанието ти е изцяло заето от някакви машинални мисли, които ти минават нали, отзад. И ти всъщност отиваш като един робот, отиваш на работа, връщаш се, ядеш, пиеш, мислиш си как да си изкараш пари за сметките, защото всъщност къде са мечтите, къде отиват желанията, щастието, защо хората си мислят, че трябва да страдат. Ние сме родени, за да сме щастливи. Само, че... Искат ни ги от фоновия шум. И това, и всичко въздейства. Има много причини, които въздействат. Само, че ако имаме самосъзнание, ако всеки от нас се научи да подлага на съмнение това, което му се казва в хубавия смисъл да го подлага на съмнение, нали? Не всяко нещо, да използва интуицията си и да провери дали това, което му предлагат, му харесва, буквално му харесва, защото има едно нещо тук вътре, което не можеш да го излъжеш. Тая химикалка е страхотна. Даря, ама на мен не ми харесва тази химика. Не бе, тя толкова лъскава, тя блести, тя има диаманти. Ще станеш богат. Не бе, на мен това не ми харесва. Нали? Интуиция. Това се казва интуиция. Ако слушаме тази интуиция, ние ще сме... Ние няма да имаме грешка. Ние ще сме щастлив народ, богат народ. Ние сега сме богат народ. Не знам дали знаеш, но ние имаме страшно много... Може би една от държавите с най-много празници. Да. И ме питаш хората... Аз мисля, че хората са щастливи всъщност. По един обикновен и съхранен начин вътрешно. Имаме празници. И празнуват всички празници, но не знаят, нали, каква е силата на празнуването на този празник. Са много неосъзнати. Така е. Много неосъзнати. Така е, заспали, но с много силен инстинкт. Много. Българите сме с изключително силен инстинкт за самосъхранение. Да. Тая нашата тарикатщина, нали, защото ние сме големи тарикати, всъщност е едно от най-големите ни предимства, се оказва. В световен мащаб говоря. За взаимоотношения, за влияние от чужи страни и така нататък. Това го наблюдавам и ми е много, много щастливо от този факт. В последно време се появяват много терапевти, лайф коуч, консултанти. Попадава ли си на някой от тях? И какво е мнението си за тях като цяло? Вярваш ли на тези хора? Аз не съм ходила, защото смятам, че знам кое е най-добро за мен. Аз имам много силно самосъзнание и съм много щастлива от този факт, но понеже си контактувам с много хора чрез този подкаст, буквално си контактувам и си пишем, хората попадат на всякакви шарлатани. Много шарлатани се опитват да се домогнат до подкаста, за да си правят реклама. Много. Аз не се свързвам с тях, не отговарям нищо, просто защото ги проверявам. Нали, чрез моя прекрасен и обожавам този барометър, третото ми око, интуицията ми и всичко останало, което съм впрегнала на 1000. Има много шарлатани, много хора, които правят и развалят магии за пари, за ужасно много пари, което само по себе си е странно. Нали, разбирам да дадеш пари за нещо, което има смисъл, но някакси ти като го видиш човека, колкото и обещания да ти дава пак, харесва ли ти това, което чуваш? В смисъл, наистина ли ти харесва този човек? И ако си зададеш въпрос и ако отговорът е не, бягай! Бягай далеч, бягай! Така че има и тако и вако, както се казва. Има и много добри хора. Факт. Много са. Какво мислиш за магиите? Спомена магиите преди малко. Вярваш ли? Има магии. Не вярвам. Аз знам, че има магии. Да вярваш в нещо означава да го подтикваш. Знам, че има магии. Знам, че те работят, но работят върху хора, които са с много ниска вибрация. Хора, които буквално поемат от тези магии. Ако човек има самосъзнанието и може да се защитава
буквално енергийно, никоя магия не може да го стигне. И не ви трябват ходжи да ги развалят, не им трябват на хората някакви, не знам какви ритуали, за да се случва това. Просто самосъзнанието и ако човек си каже, аз съм силен, аз съм част от Господ, мен никой не може да ме пипне, имам пълното самочувствие и самосъзнание за това, което съм, никоя магия не може да го срине. Но има хора, които буквално, като му кажат, тебе да не са ти направили магия, и той почва да вярва в това. Да вярва и започва да не му върви на този човек. Наистина, това са енергии, то въздейства. Сега да отидеш и да се ядосаш на някой, че нещо и да му кажеш, много ме ядосам, с най-силната си ярост да му кажеш нещо, буквално смятай, че на този човек ще му се случи нещо. Може да се спъне, може да се удари, но твоите енергии ще му се прехвърли. Ето това е магия също, неосъзната направена. Злобата е вид магия, т.е. енергия. Ние сме магиосници всички. Въпросът е кой е от светлите, кой мисли лошо и така. Аз не знам обаче защо, но всеки, който дойде в подкаста, след това му се случва нещо. Как да си го лошо ли? Не знам. В повече случаи да. Не знам защо обаче. Ти можеш да правиш магии. Ако решиш да правиш магии и заклинания, ще се получава от раст. На мен ли? Как? Тоест, около тебе има такова, как да кажа, една енергия, която буквално твоята мисъл нарича и не знам доколко си ги харесвал тия хора. Харесвал съм ги. Що се пипна по носа? Засърбяваме. Така ли? Знаеш ли кога сърби нос? Когато лъжеш. Когато има нещо, което не ти харесва и с което не си съгласен. Харесва ли ти? Не. Да, обаче се пипна по носа. Демек има противоречие. Виж сега, аз не искам да кажа, че ти не харесваш хората, които идват при теб, но е нормално да не харесваш нещо у някого. Твоята мисъл е толкова силна, че ако някой нещо, което човека насреща не ти е казал, не знам какво да му стане. Камо ли пък да го пожелаеш? Да си мисля. Пример от гостуване на Диона при нас. Говорихме за наркотиците, за случката, която се случи в началото на годината. Записваме подкаста. Да. Тя каза, че вече не взима, не употребява. Една седмица след това случва случката с пръха, който рекламираше. Ама ти нямаш... Но аз си казах, че нещо ще се случи, защото винаги, когато някой дойде и го усещам, и просто и го казах. Ти можеш да усещаш, но и другото може да го правиш, ако решиш. Добре, това са лични неща. Както прецениш, ако искаш го махнете, но това са си лични неща. Но това е вярно. А пък за това, ти понеже си с... какво ми става? Каква е тази дислекция? Понеже си с индигова аура, освен, че предусещаш хората и събитията до някаква степен, нали? Защото при мен събитията не е толкова, колкото хората. С индиговите хора не трябва да бъде никой отмъстителен и не трябва да има лоши помисли или... Защото съм забелязала, че който се отнесъл зле с мен... Винаги му се е върнал. Или е казал нещо лошо за мен. Не, че се имам за светица. Напротив, аз имам толкова земни, порочни мисли, нали, в смисъл порочни... Аз съм човек, аз искам понякога да си взема нещо ново, да си го, нали, защото така духовните хора не трябва да имат мисли за материални неща, не трябва. Аз имам мисли за много материални неща, само че мога да ги пускам така, както съм ги взела. Просто си правя живота разнообразен и това, ако е порок. Нали? Пивам си винци вечерите и нататък. Въобще нямам притеснение, аз че тук съм индиго или нещо. Обаче съм с много чиста душа и наистина каквото го мисля, гледам да го казвам, защото иначе тази задържана емоция ми вреди на мен. И гледам да го казвам с много любов. И това на някой като не му хареса и се опитва после нещо или говори против мен, или нещо е направил, или... И виждам, че... И знам, че е заради мен. Много странно, но знам, че е заради мен. Не заради мен, за това, което е направил спрямо мен. Така че не се изненадвай. Ние трябва много да се внимава с нас. Ние сме с много силна подкрепа свише буквално. Не, че има хора, които не са. Всички са. Само, че те се настройват на съвсем други чистоти, съвсем други неща ги интересува много от случаите. И така. Те, че не се изненадвай. Ти си бъди чист, пък другите да му мислят. Да. Кой ни е изпратил? И защо ни е изпратил? Какво трябва да променим? Ние сме доброволци. Така ли? Да.
това е другото характерно за индиго хората. Дори да... Сега това ще го прочетеш на много места. Това не е нещо, което само, примерно, да кажа, че аз съм си го дошло ми като манна небесна или нещо такова. Първо го прочетох, за да разбера какво съм, защо съм и откъде на къде ми се случват някакви неща и усещам и виждам и защо се чувствам толкова неправдана и всякакви въпроси, които ми гъмжаха в главата преди. Но когато с течение на времето осъзнавах всъщност наистина какво съм и колко много човек трябва да обича себе си като едно дете. Защото ние най-много се самонаказваме себе си с съмнения, с, как се казва, гузна съвест. И тогава разбирах постепенно, че аз съм тук за малко. Усещах, че аз не се вписвам никъде по начина, по който се вписват хората помежду си. Тоест, те са взаимно свързани, имат нужда един от друг, за да оцеляват. При мен никога не е стоял този въпрос. Колкото и да е голяма моята мечта, примерно да съм в Кокубент, аз никога не съм изпитвала истинска нужда да бъда завинаги там. Напротив, за мен това е бил един прекрасен, щастлив период и следва следващ и така нататък. И знам, че понякога се чувствам изморена и съм си мислила, много ми тежи това тяло. Колкото и странно да звучи. Просто съм си мислила как това тяло толкова ми тежи и как имам нужда просто да хвъркна. Нали? Искам да съм свободна, не искам да съм ограничена от място, от възможности физически, от каквото и да е. Слава Богу, жива и здрава, права съм, нали? Не се оплаквам, но има едно друго усещане, което знам, че разбираш за какво ти говоря. Убедена съм, че ме разбираш. И знам, че не съм тук... Просто съм дошла, за да свърша някаква работа и трябва да я свърша добре, доколкото мога. И това е. С цялата си любов. И знам, че тук не е моето място. Наистина. Къде е моето място, сега ще каже някой? Ще стане много абстрактно, ако се има да говоря. Да. Да те върна към подкаста. Как реши да създадеш подкаст? Ти казваш всъщност каква ти идеята, но как реши да го запишеш, да направиш подкаст? Сега тези дарби, които ми се отключиха, се случиха преди около 2015 година. Какво ти се случи около 2015 година? 2015 година баба ми почина, на която съм родена. Нанка, така се казваше. Тя беше с индигова аура, но не го знаеш. Аз го разбрах след като разбрах, че имам способността да ги виждам тия неща. Понеже загубата беше доста разтърсваща, особено за майка ми, за мен също, но само в началото, просто защото обстоятелствата около тази смърт бяха неясни. Имам предвид не, че е станало нещо криминално или че някой, но просто бяха неясни. Беше много странно всичко. Никой не разбра точно какво се е случило. И аз реших, точно тогава трябваше да ходя... Как така? Всъщност никой не е знал какво се е случило. Просто в стаята, където се я намерили, буквално смирено заспала, е било пълен хаос. Тотален хаос. Всичко е било обърнато, без да липсва нищо. Както и на втория етаж, откъдето тя нямала ключ. Не се е качвала, защото ключа е в града при майка ми. Тя живееше на село. А на втория етаж килима е бил събран като салфетка. Представи си го е така. Сейно. Килима. Никой не е идвал, нищо не липсва. Стаята е била заключена горе. Как е станало това? Някой, ако може да ми даде логично обяснение. Логично, в кавички казвам. Аз обаче видях някакви други неща и ми стана ясно. Какво видя? Ще вляза в много лични теми, но да кажем, че нейн човек, който е починал отдавна, с нехубава енергия, не е преминал нагоре, под влияние на негативни други... Е останал. Да, и буквално е допринесъл за това нещо да се случи. А самата причина по-късно разбрах горе-долу каква е, чрез отговор от нея, както и да е. Питах я и ми беше нужно една дума само да разбера. Аз не мога да чувам. Но откъслично мога да чувам по една-две думи.
откъслично и то много рядко, когато вика оттатък е много силен или как да кажа, концентрацията на енергия е много силна от онази страна. Защото за да си медиум, трябва и самия човек, който е физически жив, да може да приема, така и оттатъчния, който идва при медиума, да може да дава и да предава. Много е важно. И това не мога да го правя аз. Не мога, но така де. Замина си жената и аз тогава трябваше да ходя в Сочи. Друг голям кошмар за мен. Голям шамар. Буквално шамар. Много трудно. Може би едно от най-трудните изпитания в живота ми беше това. Там. Но тази песен, която трябваше да изпея, беше композиция на Евгений Димитров и текста го написах аз, казва се "Нарича се живот" песента. И става въпрос точно за това как, като загубиш някой, какво е усещането. И трябваше да отида да си намеря аксесуари трябваше да си намеря аксесуари за този клип. Аз много исках да е готик визията. Исках сама да си ги подбера. Едни каиши исках да си намеря тук да съм с черни ногти, нали всичко. Той клипа го има в интернет. И с Поли, дъщерята на Венко, която е на 28 години и скоро се омъжи. И ще ставаме баба и дядо, както и да е. Да, с нея точно се разхождахме Кравая по-старому, което е точно кръстовището пред НДК. И влязохме в един магазин, който има много плотове. Той е точно там на кръстовището. И влязохме там и мъжа ми каза, а при мен някой вземе ли да ми говори някакви неща по странен начин, аз винаги се замислям. Пита го, имате ли еди какво си? Той каза, не. Нямаме това, което търсите, но надолу по улицата има един магазин, който има това и това и това. Добре, той ме прекъсна. Това изречение ми го повтори 8 пъти. Имам чувството, че този човек не беше на земята. В смисъл, имаше латерна, но някой го беше пуснал с плей. И аз казах, добре, разбрах. И той ме спря, прекъсна ме пак и ми каза, долу по улицата, еди коя си улица, отидете там. И аз казвам, с Поли се погледнахме и викам, този човек добре ли беше? Тя каза, не знам. Пресякохме Ангел Кънчев, мисля, че беше улицата Май. Пресякохме по диагонал кръстовището, смисъл, където трябва да е, но по диагонал. И се спрях и тъкмо да се откажа да го търся този магазин. И викам, Поли, какво да правим? И по едно време една жена спира до мен и ми казва, Ангел Кънчев ли търсите? Аз не съм споменавала улицата. Аз тогава много добре спомня, защото бях шокирана. И аз казах, да. И тя ми каза, надолу по улицата, вървете, първата вляво. Към, окей. Айде да ходим. Явно нещо става. Нещо става. Тая жена също я бяха пуснали на плей. Нещо беше проводник. Не знам какво стана. Аз тогава хабер си нямах какво се случва. Нито знаех, че съм индиго, нито знаех, че нищо не знаех. Грам не подозирах. И отиваме ни надолу по улицата, виждаме го това въпросния магазин, но той по нищо не прилича на магазин, той прилича на трафопост. И табелка, копчета, ама ако гледаш отдалеч, се едно пише високо напрежение. Нали? Е такова нещо. Да. Влизам ме вътре и то е едно тясно, дълго помещение, заринато с едно си влязал дете в сладкарница. Нали? То всичко има, всичко щях да си купя. Идеално. И както си седим и едната жена, която така много усмихната лъчезарна, другата седи леко намръщане и въобще не иска да контактува с никой. Тази лъчезарната каза, искате ли да ви направим по един хороскоп? И аз казвам, да! И тази жена каза, аз стига глупости, какво ще ги занимавам с тях? Викам, не, моля ви се, искам да ми направите каквото там ще ми правите. И в този момент ми звънна телефона и излязох. Връщам се, викам, какво става? И Поли каза, те ми направиха на мен, сега на тебе ти правят. Ти си била дете и ти го викам, какво? Какво е това? Тя каза, там тия дети имат много дарби. Викам, и се изсмяха, ама с толкова искрено. Викам, какви дарби? Аз съм от малкия град Севлиево, където такива неща няма. Там няма хора с дарби, там всичко е да отидеш на училище и на работа и се върнеш у дома. И отидох, тръгнахме си ние и мене тази мисъл обаче постоянно ми върти копчето и аз си казвам, добре, какво е това? Сега почнах да чета тия деца, какви са. Какви с тия деца, Индиго? И разбрах, че могат да виждат аури, ангели и всякакви други неща, много неща. И един ден, както си пътувахме с колата с Венко, и аз казах, дай да пробвам да видим сега този човек, дали имат тези и тези аури. Проверих в интернет и аз бях като... Нямаше грешка. Оказа се, че аз наистина мога да виждам аури. И оттам се започна, какво ли не започнах да виждам.
Буквално болести по телата на хората, къде има проблем, къде връзки с роднини, някакви присъствия. Много. То стана като мрежа и със всеки изминал ден става все по-силно и все повече неща. Не знам дали е достатъчно изчерпателно, но така стана. Иначе подкаста, когато бяхме в Кукубент, вече колко години по-късно, и Любчо, моя ко-водещ, тогава поддържаше социалните им мрежи. И каза, много искат от тебе да си правиш сторита. Аз казах, не. Глупости. Няма да правя такива глупости. Аз не мога да изляза и да рекламирам някакви шишите и не знам какво. Това за мен е пълна глупост. В смисъл, не казвам, че е лошо, просто за мен не е добре. Не ми харесва. И тогава обаче вечерта поговорих с Венко и му казах, аз мисля, че е дошло времето, защото за втори път ми се случва някой да иска да правя такива неща. И за мен това са някакви сигнали. Съгласен ли си да започнем да правим някакви предавания в интернет? Той каза да. И аз бях супер изненадана от неговия отговор, защото той в началото си мислеше, че аз ще влизам в някаква секта. Че съм се побъркала. Защото той е супер такъв материален човек, който си гледа материалното и това е. И така започна всичко на майтап. Без да знам какво да правя. Аз имах план. Нито съм учила как да направя подкаст. Аз имах план от А до Я. Знаех точно какви са стъпките. И като прочетох после какво ти е необходимо за един подкаст, се оказа, че аз имам много повече знания от това как да си направя подкаста. Имам чувство, че всичко ми беше стоварено. Всичко. Всичко просто беше писано. Написано. И така. Това е историята накратко. А хората сами ли те намират или ти ги намираш? Поначало в Библията на формата е посочен имейл, адрес, чрез който могат да се свързват с нас. Имаме социални мрежи в интернет, които са си на без граници. Имаме отделно и Viber телефон, който гръмна вече. Понеже само аз се занимавам с това, тъй като тук няма как да си наема секретарка. Значи, не знам кой може да ми свърши моята работа. Буквално аз трябва да проверя човека, за да... И не може на всички. Наистина са хиляди съобщенията. Хиляди станаха, което е много, много ме радва, защото хората... Има много хора, които искат да знаят и да получат някакъв вид успокоение и осъзнаване. Но има и много хора, които не знаят какво искат и ме питат буквално неща, които за мен е пълна глупост. Това, нали? Сега няма да коментирам, защото може да се засегнат някакви хора, но големи глупости има. Също. Факт. Да. А имало ли е феномени с много негативна енергия? Питам те, защото гледам всеки твой подкаст и има гости, които като си ги пусна... И ти дърпат. Да, дърпат ми и все едно някой има около мен и ме наблюдава през цялото време и чак ме... тръпки ме побиват, разбираш ли? Като си го пуснал определен гост. Много странно чувство и го спирам и не мога да го изгледам. Има хора, които... имало е подкаст, който не е излъчен. Няколко пъти ми се случвало. Именно заради някакви такива неща. Но там има отклонения вече някакви. В смисъл има... Не можеш да хвърчиш само горе и не можеш... Да, ти ако искаш можеш. Можеш да си само долу материален, може да си само духовен. Обаче много неща почват да страдат в тебе. Не случайно, но имаме 7 чакри. Тези 7 чакри отговарят на физическия свят и на духовния. Те трябва да са в баланс. За да са в баланс, ти трябва да удовлетвориш всички свои нужди. Духовни, материални, всичко. И много от хората, които хвърчат много горе, стават много лоши. Всъщност. Защото колкото повече потискаш тъмната страна, тя толкова повече се увеличава. Представяш ли си толкова неизказани, тъмни и непозволени тъмни мисли, които идват в тебе, чисто защото си на тая земя и тя е с ниска вибрация, няма как да е друго. Колко си набрал и колко всъщност вътре в тебе е станало черно. Независимо за колко духовен се смяташ. И в тия моменти хората, когато никой не се е разминал със славата, покажат ли го някъде по телевизията, независимо колко е духовен, хората я откачат понякога. Хората се побъркват. Те си мислят, че те са единствени. Всъщност всеки един по-развито духовен човек започва в един момент има мисли за това, че той знае повече от другия духовен човек. Тоест, кой разбира по-добре духовното? Кой получава по-добри факсове? По-верни?
И тук вече става голяма каша. И аз... Има всеки случай, ама това си е техния път. Аз съм благодарна на абсолютно всички, които дойдоха и са ми на гости и ще дойдат, защото всеки вижда това, което няма грешка. Значи това, което са видяли тези хора и са казали, те наистина го виждат и това е обаче, ако мога да се изразя общо, твоето измерение на Земята, т.е. твоята реалност, ти я създаваш. Всеки създава своята реалност. Твоята реалност оттатък отново ти я създаваш. Тоест ти виждаш много вярно нещата, но това е твоето измерение. Общия план е нещо много по-глобално от това, което ти виждаш. Дори и аз. Аз виждам това, което ми е дадено и ми е позволено да виждам и когато мога да го кажа, го казвам, но когато не съм сигурна, не казвам нищо. И много гледам наистина да внимавам и дори когато идват гости и когато знам, че нещо не ми харесва, което казват, защото има такива моменти. Те не са дошли, за да им обяснявам аз колко съм в час и колко аз виждам нещата. Те са дошли, за да кажат своята истина, защото тяхната истина може да помогне на някой друг, който е с някакво развитие по техния път. Точно така, да. Така че всички са добре дошли, всички знаят това, което знаят много добре и това си е техния път. Вече кой ще се повлече по славата, кой ще си мисли, че е повече от другия, това си е личен път и трябва всеки да си го живее, няма как. И аз съм минала оттам, всички сме минали оттам. Като ни дадат по телевизора един-два пъти, малко се гледаме с едни очи отстрани, нали, трето лице. Невена Цонева е това. Много ми е смешно някой като говори за себе си в трето лице. Да. Певицата еди коя си. Говори за себе си това, но просто не мога. Както и да е. Много е забавно. Случвало ли се на теб ти да търсиш помощ от някой от твоите гости? О, да. От Олга. Олга и Мишо, да, които ни помагат в подкаста. Тя прави регресии или както, понеже Венко не може да казва Л. И всеки път ни напомня, кажи и Олга и Мишо. И Сашко, сина ми казва, кои са Йога и Мишо? Йога и Мишо. Нали, Олга е много добър, как да кажа, не професионалист. Да, може и професионалист да се каже. Тя прави страхотни регресии. Аз не се бях правила регресия, докато не се срещнах с нея и се направих при нея. Тя ме водеше и наистина е уникално усещането. Просто стига човек да може да влиза в старите си дрехи и да изживява нещата без да бъде съпричастен на това, което е преживял. Усещането е уникално. Но ще разкажеш ли малко повече за твоята регресия или ще си го запазиш за себе си? Ами аз разбрах, дадох си отговор на някои неща. Дадох си отговор на това, защо дала съм някакъв обет за вечност преди много животи. И затова има едно чакане в мен. Чакане нещо да се случи, да се промени. Всъщност аз трябва да направя крачката и трябва да разваля всякакви обети. Но хубавото е, че си дадох сметка, че наистина има причина и то много отдавна. Тук говорим буквално за живот в викингските времена. Още тогава видях се отстрани, видях историята, видях какво се е случило. Беше уникално усещане и буквално това може да те пристрасти, но не е хубаво, защото почваш да живееш в миналото. То е една носталгия се появява в тебе, едно усещане. Имам и други спомени за други животи, които си мои, без регреси. Дори, но няма да казвам, защото тук вече хората наистина няма да го приемат много добре това. Но продължавам нещо в България, което съм почнала преди и предишният човек, който съм била, също е бил популярен. Буквално знам, усещам там, откъдето съм минала аз и този човек е минал там в миналия живот. През едни и същи места, едни и същи фестивали, певица е била и така нататък. Но такава убеденост няма у човек, все едно както да знам, че слънцето изгрява от изток. Няма такава сигурност. Толкова силна. Какъв е пътя на душите? Различен. Толкова разнообразен. Но винаги води към едно място. И това е там горе. Нали си чувал за този бял тунел? Mm-hmm. Бялата светлина. Това е нашия асансьор догоре. Бялата светлина е създателя.
източника, Господ, нашия баща. Той няма род. Това няма, но да речем, че така сме свикнали да го наричаме Господ, Бог. Няма род. Това е такава висша сила, която е безкрайна. Ние сме част от всеки един от нас, всяко едно дръвче, всяка една трева, всичко в природата е част от него. И всъщност пътя ни е към него. Само че, за да стигнеш до него, трябва да минеш много животи. Много, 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 много животи. И когато, ако ме питаш какво става като умре човек, Да. всъщност, има много варианти. Зависи как си живял на тая земя. Как си създал реалността. Ако си решил, че ще си престъпник, ти оставаш престъпник и там, горе. Защото ще търсиш, ти няма да знаеш какво друго да търсиш, освен това, което си търсил тук. Ти ще търсиш същото и оттатък. Затова казват, че има ад. Ада е това, което си причиняваме ние. Ад в действителния смисъл на ад няма. Рай в действителния смисъл на рай също няма. Има едно място обаче на покой и на нирвана, където всичко е любов. Ако може да се нарече рай, то това е рая, но не е рая, вече излизаш и всичко, и ти си постоянно като другиран и си. Те затова и се другират повечето наркомани, защото са слаби да посрещнат живота си, искат постоянно да усещат онова, от което са си тръгнали, подсъзнателно. Това са едни много чувствителни хора, между другото. Хората, които се другират. Да. Но са слаби по характер, нямат воля. Ако обаче, ето, заради това има толкова бродещи души по земята, защото някои от тях не знаят, че са мъртви, буквално, заради внезапна смърт, заради самоубийство. Самоубийството е най-тежкото нещо, което може да се случи. Най-големия грях, ако въобще може да се нарече грях. Защото единственият грях, който човек може да направи, е да се съмнява в себе си. Това е най-големия грях. Другото е самоубийството. Тези хора не отиват там горе, докато не настъпи естествения час на тяхната смърт или момент. Така ли? Да. Но по-лошото кое е? Всеки един ден, тук, един ден се равнява на 20 години там. Горе-долу. Смятай. Това е цяла вечност. Ако ти остават още 40 години. Колко е това? И това всичкото са едно самоизмъчване. Ти буквално си живееш в съмнение оттатък. И изживяваш много по-силно нещата, отколкото тук. Там се изживява всичко. Значи, ако твоите съмнения през нощта и кошмарите ти могат да опишат горе-долу нещата, които се случват там, на сутринта се събуждаш, но там няма събуждане. Така че не е решение самоубийството. Самоубийството е най-голямото самонаказание. Най-голямото. Най-голямия бич, най-голямото бреме. Колкото и да е трудно. Защото има хора, които са инвалиди или в много тежко физическо състояние, в което буквално не се живее. Нали? Има хора, които от врата надолу не функционират. Не случайно си се родил така. Има на кого да помогнеш и на кой да си опора. Има на кой да покажеш сила. Това е твоята... Ние си го избираме сами. Ние си избираме как да слизаме, какъв живот да живеем. Сами си решаваме това, защото като скачиш горе и ти прожектират какво е било и като видиш как си се отнесъл тук и там и сам искаш да слезеш да си поправиш нещата. Само, че ние искаме много неща наведнъж и затова понякога не издържаме и не можем да спъваме се и падаме на дъното. Много е различен пътя на душите. Много е различен. Зависи от самоосъзнаването. Колкото по-духовен си, толкова по-бързо отиваш горе. Не да хвърчиш. Пак си говорим. Баланс. Понеже споменахме за смъртта на баба ти в началото на интервюто, за другата душа, която си усещала или си... Баща ми. Той си отиде преди 3 години. Тати е много често. Го виждам и ми е помагал доста пъти. Мисъл, буквално. Тя и баба ми е помагала за неща и то, понеже аз вече ги виждам, аз нямам нужда да... Но когато съм как да кажа, времето в ежедневието ми е отнело вниманието само в битови неща, дори да са покрай мен, понякога не ги усещам и да ги виждам, докато не изтропа нещо или нещо не се помръдне пред мен, за да проверявам кой е и тогава разбирам, че кой е, защото то се разбира.
Това ще рече, че те не са преминали още. Не, напротив, преминали са. Те могат ли? Но могат да слизат. Могат? Аха. Да. И слизат основно през деня, вечер. Не знам защо, но имам усещането, че нощем не слизат. Нощем не слизат нашите близки. Идват само такива, които не са преминали, защото те буквално се циркулират тук и такива негативни, нисши влияния. Демонични, всякакви. Те идват нощем. Но да, баща ми е другия доста пъти, особено когато си говоря с хора, до теб има един сега в момента, идват, представят си, има един, който буквално си държи ръката на рамото ти, не знам дали го усещаш. Имам някакво усещане, да. Кое рамо? Лявото. Там е единия, другия е вдясно. Другия е светлия, тук той е малко по-тъмни. Между другото, целият е в индигов цвят. Целият, не знам. Така ли? Да, явно от там, откъдето си дошъл и ти. Защото ние идваме от различни места. Земята не е нашето. Най-просто казано, но трябва да си свършим работа. Както и да е. Иначе, да, не знам, покрай тебе няма много. Ти добре се справиш с мъката явно, защото покрай теб няма такива близки роднини твои, които да ти застават и да ти стоят до тебе. Добре го преодоляваш. Да. Много добре се справиш с това, защото ги пускаш. Няма... Чак сега, появи се един човек. На майка ти баща е? Тя си номера не мога да ти кажа. Ама той? Защото с него имаш много силна връзка, такава, която е буквално ДНК, генетично. Вие сте от една духовна линия. Не го познавам. Ако попаднеш на някой човек, който може да предава съобщения, мисля, че ще е интересно да разбереш някои работи. Но той е човека, с който имаш много силна връзка. На майка ти, баща е, дядо ти, истинския. Просто ми дойде и затова ти го казах. Извинявай, може би не трябваше. Не, няма проблем. А кой е човек отдясно? Не знам, това е някакъв твой брат, който е от съвсем други земни ширини. Не земни, ами други. Съвсем други вселенски ширини, така да го кажем. А може ли да има около нас и лоши сили? О, да. Около нас, смисъл, всички нацели. Примерно сега около мен, да кажем, да има някакви лоши души, които се въртят около мен. Не. В случая при тебе има едно, което е по-тъмничко такова, но то не е от тия лошите. Но да кажем, че той е този, който ти почушва понякога за изкушенията, които ти имаш слабост към нещо. Какво е то? Чакай сега. Не е нещо, не е храна. Някакво нещо, към което имаш слабост. Няма значение. В смисъл, той така се подсмихва и казва, ще го сборя него. Някакво сега, после това е лично, после ще си говорим за това. Няма значение. Има, понякога има, да. Но покрай някой има много. И съм виждала директно изчезвам. Не мога да... Аз те питах, защото мен са ми се качвали на врата. Качвали се сами. Това да, но принципно... Има такива инциденти, когато станеш слаб, когато нещо започнеш да се ядосваш и те веднага се привличат от твоята ниска чистота. Но и е идеално, защото ако човек като тебе бива смачкан, по-хубаво това няма. Ама няма как. Да. Не става. О, това беше моя. Ти се притесняваше за твоя, не беше моя. Съгласен е. Да. Така. Аз ти виждам две бели точици през цялото време, но ще ги кажа наистина. Ето тук и тук. Ти? Да. Не знам защо, обаче през цялото време съм се съсредоточил върху тази зона и между тази зона. Не ги виждам по този начин. Бели кръгчета. Не знам какво означава това наистина. Не знам. Нямам идея. Да. Аз виждам... Значи ти ако виждаш, примерно, в по-духовните измерения, аз виждам това, което е на физическа основа, ама скритото. Какво е скритото при мен? Какво виждаш? За тебе ли? Здравословно спомена преди малко, че можеш да познаеш. Ти да си прекарвал пневмония или нещо такова? Имаш сянка на единия бял дроб, десния. Какво? Нещо, някаква кашлица да си минала? Да, имам кашлица. В момента има
такава сянка там. И това нещо е с усложнение. Не, че е с усложнение, но би могло да бъде, ако не го изчистиш. Защото това е такова, ще остане за дълго време. Може да стане хронично, ако не го... То не е от сега. То затихва, пак тръгва, затихва и сега в момента е тръгнало да поотшумява, обаче друго. Чакай сега да видим. Това лявото рамо, какво си го напрягал някога? Не мога да се сетя. Нещо си го разпъвал някъде в училище, нещо. Чалът ти е винаги на лявата страна. Лявата страна. Да. Защото имаш като разтягане там. Като цяло си здрав. Като цяло си в добра кондиция. Стомаха ти понякога ти дава казване... Имаш нервен стомах, май. Да. И с перисталтиката съответно се пренася това надолу. Нали? Да. Иначе нямаш някакви големи такива. Съм виждала хора, дето направо... Как ти е? Кога ти се дават да ги видиш тези неща и кога не ти се дават? На баща ми не ми се даде. Нищо не видях. Нищо. Той имаше камъни в жлъчката. Нищо не видях. Все едно има платно пред него. Така пуснато. За себе си, за Венко, за сина ти виждаш ли нещо? Да. За себе си виждам, за тях виждам. Само, че страха, когато е лично, е по-голям. Да не сбъркам. Тоест, да, има и страх, но има и неувереност, че мога нещо понеже, особено за мен, понеже го изживявам лично аз, физическите симптоми, дори да видя и да знам, че не е опасно, някакси физически, като се случва, аз си казвам, ама то се случва. И аз си казвам, да. И другото, аз ми казват, да, но няма да има проблем, ще се оправиш. И вече почнах да свиквам и Венко, даже завчера ми вика, айде да ходим да те видят на лекар, защото ме заболя бъбрека единия. Викам, не, няма да ходя. Айде да ходим. Викам, не, всичко ще се оправи, няма проблем. Аз понеже си... И мама и тя, ама какво се случва? Дай ти, как може да си го... Викам, остави ме, аз си знам, нали? И така, просто има неща, които си ги знам. Няма проблем. И това, между другото, ако хората си отворят третото око, ще могат да виждат много неща. Много искам хората да си отворят очите. Как се отваря? Сега ще ви кажа един бърз начин. Първо, ако имаме един епизод, който е за защита на дома. Да, този епизод щях да кажа. Това, което сме споделили като съдържание, много помага за подлагане, за основа на отварянето на третото око, защото това е едно пречистване. Няма как да си отвориш третото око, ако ти не си чист вътрешно. Ако ти не си с чисти мисли. И после, когато това нещо се случи и си изчистиш всички енергийни канали отвътре, мисловно, най-лесното аз как си го отворих. Застанах с кръстосани крака, както си правят йогите. Не, че разбирам от това, но така го направих, така го усетих. Събрах си двата пръста, тези, и си казах 3 пъти. Отварям си третото око, като мисълта ми изцяло беше съсредоточена. Ако не знаете как изглежда третото око, погледнете в интернет, за да можете да си представите точно какво представлява епифизата. Епифизната жлеза е тъй нареченото трето око и се намира в центъра, по права линия между двете вежди, точно в центъра на главата. Това е третото око. Казах си, отварям си третото око, отварям си третото око, отварям си третото око и през това време просто направих така, че тази бяла светлина от нашия източник да влезе точно през главата ми, да освети вътре всичко. Буквално си представих как се пропуква и се отваря и светва в ярко-бяло и в виолетово. Буквално си го представих. И после затвърдих третото ми око отворено. 3 пъти. Отворено. И много е важно да кажеш, преди да затвърдиш обаче, пропуснах нещо, да направиш този заветен звук ом. Докато си така. Значи има една чистота, която трябва да оцелим. И тя е не с плътно затворени устни, много фино затворени устни, защото когато оцелим чистотата на тона, устните ще почнат да вибрират и ще изтръпнат. И трябва този звук да мине през носа и да започне да вибрира тук.
тона, на който трябва да се казва това, се усеща по вибрацията и тук почва да резонира, да кънти цялата глава. Много е интересно, но веднага се усеща кой е тона. Прави се така известно време, или 3 пъти, или 4, то това не боли, не вреди. Това нещо е наистина за отваряне на третото око и после се затвърждава. Третото ми око е отворено, т.е. приемаш го за станало. И ме започна едно главоболие от тук. Нормално е това, физически се случва буквално, защото епифизната жлеза калцира. И това се случва благодарение на много субстанции, които приемаме знайно и незнайно. Цигари, енергийни напитки, всякакви други безалкохолни, които стимулират и т.н. Флуорида е едно от как се казва? Флуорида е един от химичните елементи, които присъстват много пасти за зъби. Да. Почти всички пасти за зъби в водата, чешмяната вода. На много места четете етикетите. Четете, защото това нещо калцира и прави епифизата абсолютно все едно я няма. Но тя е там. Така че това е начина. Почва се полека с главоболие, после почва да кънти, леко да ти се вие свят. Това са нормални следствия. И започва интересното. Започваш да усещаш някакви неща. Сещаш се за някой и той ти звъни. Това става все по-често и по-често. Сетиш се за някой, срещаш го на улицата, не си го виждал от години. Не се сещаш. Просто третото ти око се свързва с източника на информация или, както се казва, акашови записи. Свързва се с честотите. Това е. Имаш достъп до знанието. Да. Това е. А тези неща откъде ги знаеш? От твоите гости, които са били? Не, от опита си. От опита, който имам до сега, от това, което не се е случвало на мен. Просто понятията ги прочетох, за да знам как да ги обяснявам. Аз виждах това, което виждам мрежите от информация, виждам, но не знам как се казва. Трябваше да го науча, да проверя, да видя кое как се казва. Иначе самото познание си идва само. Да. Но не знаех думите, с които да го изкажа. И гледам да го изказвам така, че да стига до хората, да могат да го разбират. Защото е важно. За мен е много важно. Това е най-важното. И така. Не ми е скучно. Какво мислиш за манифестирането? Това е нашата реалност. Това, което мислиш, това създаваш. Това, което е в главата ти, дори под формата на страх, то се случва. Страхът ти от това да не срещнеш някой, който е бил като баща ти, например, който е упражнявал насилие над майката, това ще се случи, защото ти мислиш само за това как да не го срещнеш. Вселената не чува не, тя чува срещна. Не искам, не се чува. По-силната енергия е срещна, защото там се състои основната ядрото на това, което мислиш. И всъщност, ако ние обръщаме повече внимание на мислите си, страшно важно е да имаме хигиена на мислене. Защото ако мислим лошо за някой, това се връща по две към нас. Започват това, което ние правим спрямо някой, това се случва към нас по две. По две. Не просто. И хората не си дават сметка и си мислят, защо аз нямам късмет в това и в това. Защото ти не спираш да мислиш как нямаш късмет. Как да го променя? Промени фокуса. Мисли, около всеки един от нас има страшно много хубави неща. Ние не благодарим за това, което ни се е случило. Хората нямат пари. Хората нямат домове. Хората живеят във война. Ние сме намерили какво да искаме. Имаме 2 крака, 2 ръце, имаме глава на раменете си. Сме напълно способни да създадем абсолютно всичко в този живот, което поискаме. Аз имам вода, имам легло, и да нямам легло. Знаеш, виждала съм просеци. И си казвам, какъв е проблема? Проблема е, че те си мислят, че са просеци. Те мислят, че са жертви. Стани, изтупай се, отиди и работи. Стани чистач. След чистача стани управител на чистаците. Чистачите. След управители ще си наемеш, ще направиш собствена фирма. Примерно, оттам, ако това не ти е мечтата, започни да правиш това, което наистина те вълнува. Има винаги за всички, възможностите са навсякъде около нас. И то в днешно време има за абсолютно всеки. Всичко. Така че, кой каквото да ми говори, не мога да изпитам съжаление към никого, защото това е лично решение. Точно така.
Точно така. По този повод искам да ти подаря този невероятен девик на Красимира Ангелова, манифестирай чрез благодарност. Заповядай. Благодаря. Красимира. Супер. Ще се срещнем. Знам аз. Коя е Красимира Ангелова, ще разберете сега от видеото. Искаш ли само с 3 стъпки да сбъднеш всяка своя мечта, всяко твое желание? Аз съм Красимира Ангелова и съм създател на книгата "Манифестирай чрез благодарност". Цъкни на линка, вземи я и избъдни мечтите си. Какво е мнението ти за Ванга, за тези пророци, които... Ванга е поне докато аз съм съществувам, т.е. откак аз друг такъв мъдрец и виждащ като нея не знам. Преди нея казват, че е имало... Тя самата казва, Ванга казва, че преподобна Стойна е 10 пъти по-силна от нея. Защото това, че е починала, не означава, че не съществува. Но Ванга, това, което съм виждала от видеа с нея, изключително. Тя е... Знаеш, кое ми е правило впечатление при нея? Тя не си поплюва. Отиват при нея всякакви. Директно ги гони с парцалите. И те обвиняват, хулят я. Въобще не е интересува, защото тя просто знае, че не си заслужава. А те идват, които и са като са ходили само и само да чуят нещо за себе си, което няма нужда от това. Толкова много хора имат по-голяма нужда. И тя... Ванга е Ванга. Това е. Но по-интересно ми е за преподобна Стойна, тъй като тя е можела и дори да се надига, т.е. да левитира от земята. Имало е място, където го е правила. И буквално не е можела да... Не е имала нужда да яде нищо повече от 2-3 боровинки на ден, защото тялото й няма нужда от повече. Тя абсолютно е можела да контролира всяка една функция на тялото с силата на ума си. А това са го можели богомилите. Защо са ги изтрепали? Не им трябва такива събудени хора, за какво са им? А тогава имало училище точно за това. Тоест, щом има училище, е можело всеки един, който поиска да го придобие това можене. Само, че хората не вярват. И знаеш колко пъти са ме питали, добре, защо ти виждаш, а другите не? Защото не искате. Всеки може, всеки има трето око. Всеки може, наистина. Просто дайте да се събудим. Дайте да се събудим. Това е чудесен финал на нашия разговор, за който много ти благодаря и се надявам да се видим отново след време. Дай Боже, живи и здрави. Всичко е възможно.